Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerk it like Miley. Don't pop it like Miley. Какво става, хора? Аз съм Джани Стоилов и това е едно специално видео, на което искам да благодаря на вас и най-вече на Тони Тончев за ето тази рисунка. Не знам дали много се вижда, но тук пише Джани Стоилов и тук долу в левия ъгъл за Джани са пожелания за много успехи. Наистина благодаря ти, Тонка, наистина много ме зарадва с тази рисунка и наистина много го оценявам. И също искам да благодаря за тази картинка. Гюнай Алиев, наистина много благодаря, оценявам го, радвам се, че по някакъв начин с видеята ми ви карам да се засмеете или да се замислите. Искам да очаквате още много видеа, но преди това искам да ви помоля за едно нещо в това видео. Това видео ще е специално за хората, които ми задават въпроси. Получавам доста въпроси от порядъка на как се казва песента, от интрото или от колко време занимаваш с фокус или откъде излезе Тихомир, как измисли Тихомир, какви ще са следващите видеа. Не мога да отговарям точно индивидуално на всеки един от вас на тези въпроси, затова този път в това видео може да ми задавате въпроси долу в коментарите и ще направя отделно видео, в което ще отговоря на всички тези ваши въпроси. Общо взето това е за днес. Благодаря ви за гледането. Оценявам наистина двете неща, картинката и абсолютно всичко, че гледате видеята ми, че ги споделяте, че ми помагате. Правя го всичкото заради вас. Общо взето това е. Довиждане и до нови срещи. Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerk it like Miley. Don't pop it like Miley.